Имало едно време млад мъж на име Виктор, който израснал в скромно семейство в малко селце в България. Родителите му били учители и го възпитали с голямо внимание към образованието, трудолюбието и честността. Виктор често си представял как един ден ще промени живота си и ще успее да направи нещо значимо. След като завършил гимназия с отличен успех, Виктор се записал да учи в престижен университет в София. Там изучавал икономика и финанси, а в свободното си време работел като сервитьор, за да си плаща обучението. Един ден случайно попаднал на семинар за инвестиции и предприемачество. Това било повратният момент в живота му. Виктор осъзнал, че иска да се занимава с бизнес и да изгради нещо свое. След дипломирането си, Виктор започнал работа в голяма компания в столицата. Там натрупал опит и знания, но винаги усещал, че работата в офис не е това, което иска. В свободното си време четял книги за успешни предприемачи и изучавал фондовата борса. Спестявал всяка стотинка и мечтаял за деня, в който ще започне свой бизнес. Една вечер, докато разглеждал интернет, попаднал на статия за електронната търговия и как тя се развива по света. Това било началото на голямата му идея. Виктор решил да създаде онлайн платформа, която да свързва местни производители на ръчно изработени стоки с клиенти от цял свят. Знаел, че българските майстори имат уникални изделия, които биха могли да бъдат ценени навсякъде. С минималните си спестявания Виктор наел програмист, който му помогнал да създаде уебсайта. В началото било трудно. Нямал достатъчно клиенти, производителите не вярвали в идеята му, а конкуренцията била жестока. Но Виктор бил упорит. Работел ден и нощ, за да популяризира платформата си. Снимал продуктите сам, пишел описания и водел разговори с клиенти и доставчици. Постепенно усилията му започнали да дават резултати. След няколко години платформата на Виктор се превърнала в една от най-популярните в региона. Той започнал да разширява бизнеса си, като включил международни производители и клиенти. Печалбите му нараствали, а той самият се превърнал в милионер. Но за разлика от други богати хора, Виктор не забравил откъде е тръгнал. Той инвестирал част от парите си в училища и стипендии за млади хора от родното си село. Един ден Виктор решил да наеме икономка, която да се грижи за голямата му къща в София. Това било моментът, когато в живота му се появила Елена, млада жена с трудолюбив дух и невероятна красота. Елена работела, за да издържа болната си майка и впечатлила Виктор не само с външния си вид, но и с честността и добротата си. С времето Виктор и Елена започнали да прекарват повече време заедно. Тя често приготвяла любимите му ястия и разказвала истории за селото, от което произхождала. Виктор осъзнал, че всеки разговор с нея му носи спокойствие и радост. Той започнал да я гледа с други очи, не само като служителка, а като човек, който има специално място в живота му. Една вечер Виктор решил да организира благотворителен бал в дома си. Поканил важни бизнес партньори и приятели, но също така настоял Елена да бъде гост, а не част от персонала. Тя се появила с изящна рокля, която Виктор тайно купил за нея, и всички били впечатлени от нейната елегантност и чар. По време на бала Виктор се осмелил да покани Елена на танц. Докато танцували, той й прошепнал: „Не знам какво точно ми направи, но мисля, че животът ми никога не е бил толкова пълен, колкото сега, когато си част от него.“ След този момент връзката между Виктор и Елена станала още по-силна. Той започнал да я води на пътувания и да я въвежда в света на бизнеса. Елена, от своя страна, го научила да оценява малките радости в живота и да не забравя корените си. Те станали партньори не само в живота, но и в благотворителните инициативи, които Виктор организирал. Разбира се, не всичко било гладко. Мнозина от бизнес средите се съмнявали в намеренията на Елена и смятали, че тя е с Виктор заради парите му. Но той не обръщал внимание на тези коментари, защото знаел какъв човек е тя и колко много го е подкрепила в трудни моменти. Един ден, докато двамата се разхождали в парка, Виктор се обърнал към Елена и казал: „Искам да прекарам живота си с теб.
Да направим света по-добро място заедно. Ще се омъжиш ли за мен? Елена с сълзи в очите приела предложението му. Сватбата им станала събитие, за което всички говорили, но за Виктор и Елена най-важното било, че се обичат и подкрепят един друг. Историята на Виктор и Елена вдъхновила много хора. Тя показала, че истинското богатство не е само в материалните притежания, а в любовта, доверието и споделените мечти. Те продължили да работят заедно, създавайки нови възможности за другите и доказвайки, че дори най-успешният човек може да намери щастие в простите неща, ако има с кого да ги сподели.